В преходните и заключителните разпоредби на този закон ние сме въвели едно понятие прекомерна тежест, за което аз искам да се изкажа. Лично от мен, ако зависи, можехме да го кръстим този закон за достъпност условности, защото това сме направили или това ще направим, или закон как се прави закон с вратички, за да избегнем. Понятие прекомерна тежест. Ние задължаваме държавни, обществени фирми, те да въведат тази достъпност. Но, забележете, неясно дефинираме точно в преходите и заключителните уредби и даваме възможност на всяка фирма това нещо да го направи както тя си иска. Забележете, те ще си правят сами оценка на достъпността. Тоест бизнесът решава. Може да им е скъпо, може да не им е скъпо и те да откажат. Представям си в една сграда, която ние сме казали, че е на 10 етажа, трябва да има асансьор, ние да решим, че може и да няма асансьор. Може да съм прав, може да не съм, но услуги и продукти. Важно е. Ключова стъпка. Но отново показваме, че по една или друга причина, най-вероятно причината е процедурата, която тече срещу нас, ние правим закон твърде бързо. Поправете ме, БСП участваха 2 пъти в управлението от 2019 година, то отлежава 4 години в 2 министерства. Да. От 2019. Мисля, 6 години. От 21. 4 години отлежава. И сега решаваме, понеже идва процедурата наказателната и ние решаваме да бързаме. Отново не е направено специално в частта прекомерна тежест, ние сме дали възможността твърде разтегливо, твърде неясно и даваща вратичка на фирмите. Благодаря.